Здравейте, приятели! Включваме се от обекта, от последния обект, който закупихме. Вече сме пренесли някои неща от предишните обекти. Правя това видео, за да ви споделя един проблем с този апартамент, който е доста сериозен и който вие не трябва да допускате. Моя грешка, че аз не проверих нещата и не ги докарах до край, но това е когато човек почне да си вярва много и започне да има някакви определени знания и умения и смята, че просто с един поглед го вижда, че е така както трябва. Всъщност проверката е висшата форма на доходността и на успешната сделка в този случай. За какво става на въпрос? Набързо, после ще направя едно видео, ще покажа апартамента, каква е идеята за разпределението и разделението. Апартамента, който е 200 квадрата, който споделих и в последното видео, имах идея да го разделя между 4 и 5 отделни апартамента, като ключово и важно беше това нещо с партиите, с захранването. Брокерката ми каза, че има 2 партии апартамента, понеже апартамента е направен за 2 апартамента, обединен е и е с 2 партии, което означава, че имаме захранване с 2 апартамента, което е ключово за това, за разделението. Когато няма ТЕЦ, едно жилище, по-скоро когато има, моментално ти отпадат бойлерите и отоплението, което са един от най-големия консуматор. В този случай нямаме ТЕЦ тук и това означава, че вече започваме да имаме, ако е 4 или 5, съответно имаме 4 бойлера, 4 климатика, 4 печки, 4 котлона, 4 перални, нали, така нататък и така нататък. Има много голяма консумация, която обикновен апартамент не може да издържи. Това може да стане, ако има апартамент, който е с ТЕЦ и няма толкова голяма консумация, големите консуматори отпаднат. В случая какво се отказва? Когато аз дойдох да видя апартамента, брокерката ми каза, че апартаментът е с 2 партии. Съответно, ето може да видите, има 2 табла над вратата. Може да видите и черните кабели от двете табла, които излизат. Това са СВТ, захранващи кабели към апартамента, многожични. И понеже имам някакъв опит вече с инсталациите, изграждането и ЕЛА и ВИК-то, и аз така на пръв поглед имам някакво разбиране и го видях, че е така. 2 табла, 2 захранващи кабела, това означава 2 партии, многожичен кабел. Обаче в момента, когато отидох в енергото, след като придобих апартамента, прехвърлям партиите, се оказа, че е една партида. И веднага ми светна лампата, след това веднага дойдох тук, извиках електричара и се оказа, че са прехвърлили СВТ-то, така наречения захранващ кабел на апартамента, от едното табло в другото. Тоест, от това табло захранващ се го прехвърли в това. И аз съм с една партида. И разпределението в момента е невъзможно. Аз ще ви покажа и разпределението на целия апартамент. Имаме два варианта. Единият вариант е разделен документално на апартамента на 2 и мога да си отворя втора партида, което е изключително сложен и тежък процес. Апартаментът е ипотекиран, трябва да има разделение, трябва да има нова ипотека, нова оценка. Страшна работа, е скъпо във времето, това означава пропуснати ползи. Вариант 2, който може да се случи евентуално, ни го казаха наши хора в енергото, да си пуснем заявление за прекарване на нова партида, трифазен ток за трифазен проточен бойлер. Това е единствения шанс. Пуснали сме такова проучване. Се надяваме в рамките на 2 седмици да ни отговорят. Ако това стане, ще е идеален вариант, даже по-добър от 2 партии монофазни. Затова исках да ви споделя, че винаги проверявайте, иначе може да стане точно това в момента. Това е ключово. Ако откажете енергото в момента, не е добре.
Винаги проявявайте, приятели. Сега ще направя едно видео за апартамента, да видите как съм го измислил да го разделя. Надявам се всичко да е наред.